Zaman aslında sosyal düşünüyor şu tarzda. Mesaj doğru protevişi. Rád ka počpre. Можеш да го направиш след малко и не сега. Точно цялите на лъжащо да ги си Да, складираш тия ти ще сладъчни. покажеш. Прехвърли ги са да сте, ще ги прехвърлим двамата след малко. Окей. Там дека го прехвърли там мене. После ще ги оправим, не чуй. Само бързо ги прехвърли някъде да може. Ай, тук един от вас къдеш. Ай, загусах нещо. Айде, послед пак, защото на. Значи днес къде са сърва, пуснат, не знам. Те вчера бяхме с сърва. Те, знаете. Спокойно са, правя да спи капча, не може ли това? Това съм. Oh.
Hoşçakalın Pogba'ya. Resmen dalıyor. Dur. Mi tuz kremi şeyine koydu. Ne kadar sızlık yaptı? Ne kadar sızlık yaptı? Ne kadar sızlık Ben yaptı? Ne kadar sızlık yaptı? Dünya patlayı, dünya patlayı. Ama geçin. de Nasıl? Şivare. Ben Bari da smisi kupili kontrat. Raj da kupim tam kubiš za vrak. Аз не си купя на време, това имам да се. Да, не може едно нещо со едно нещо да караш милиони години. Знаеш, трябва като имаш да апгрейдаш от малко от малко, иначе не остана работа. Аре, пич, какво стана днеска? Но нещо не ти фанало да спи капчера, защото е. Що не е фанал сега? Виж каква просто сега. Я буто виж. Я пък това не знам слово. Майка му стара, значи. Пуска майната спича. Чакай още път да бе. Трябва да го фане, не знам що да е. На нещото версиите са различни. Последно на 19.2 грахме, сега на 19.3. Най. Това виж каква простия човек. Не мога да тръгнем два дена тук. Ам що? Аз ще... Аз ще... Ей, глупо от тъпиралата. Може ли една и същата играта, пък ми го дава, че едно 19-3 там. Но да го фани сега, не знам. Ако не го фани, вече не знам какво трябва да бъде. Не го показвам, не знам що. Не мога да разбера какво става. Мама, какво е спеца? That's the third thing, how much you will find it. What's the problem? There's a plant connect to control the motor. Where is it? The drive to the outer shore.
Dobbiamo smantellare, no? Ma no, qui. Fala, come entrate? Non ti no, non so te, so chiusi. Здравейте, добре дошли на стрима. Добре вечер, малко закъснение, като почваме, ама трябваше да оправя комута, приятел, какъв играй на Майнкрафт също. Направим доста време, техниката малко. Опитваме. Опитваме се, ама. Малко и лагва, но нормално. То смисля, че днес да направим тюе. Една стая за зломото да измислям. Е, тук е, ще бъда малко силен днес. Зомби, бомби. Какво ще тяхме да правим? То пак тук е диня, мама. Може да разваля стаята с диня, дай да го направи. Да. Викам да разваля тук е динята отгоре и да направя тук им стаята с зомбито. Не разваля нищо, имаш достатъчно място. Динята нека да стои. Тя си е фермичка, ще се разваля. Еми, не знам къде да го... Не знам къде да го пръкна в звера. Защото още майстор не се възложа... Ще идвам да изчепя малко. Някъде не знам, някъде ще... Ще идвам, може да сложим зомби. Тук да я кажеш, при това преработилността? За тук ли говориш вътре? Той си то стая. Да махнем те сам, да се ще избием тук. Да. Имаме трябва да ги напълни тук, защото така има много време. Напълни шокерите. Тук, защо? Тя пеге пръсна. Не. Но то аз нямам тук празни шукер, всичките са ми пълни почти. Свали от стената, тези ги... Има, ето, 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 намерих. Свали там от стената, това е достатъчно. Тези ще спят тук. Това остава тук. Намерих тук едно... Два шукера. Значи тези, които са... Тези, с които са пълни, ще ги вкарам да зазнай да... Е, тези тук няма да ги бавя нищо. Ще оставам, защото не ми се разиграя пак на ново да представлям, те ми думаш. Така. А някакви кревати или някакви кревати, не знам какво мъкнем тук кревати. Ма, ще ги мада тези кревати, какво правят тези кревати, тук не знам. Дърво, ето какво остава още един. Трябва дърве, кобалстони, глупости. Чакай сега. Така, още един освободих. Някъде специален трябва съм да направим, защото... Да, да, да. Е, така. Това полага, че не иска. Не мога да видя, че трябва тебе са. Не. При мен е, какво мислиш, че като са при мен, аз всичко виждам ли? Не.
Pa ja sam, ti će problem. Dajem se za zadanje. Pravit važno ti nešta, a sam pomoćni personal, već. Moram se kako mogla, kogato mogla učestiti teki den. Da, zabavno mi, interesno mi. Nemam najveći. Znači mi trebamo interesno, znači, inače igrata nema se получи. Ето, 4-5 шулкера освободих тук, може да пълним и да почваме. Добре, иди там имам цяла стена, която аз забравям, защото не знам коя версия. Ни тук с нови тренове. Да. Ми два сървъра с... Пълно. Ясно. Нови 19. И две там имам. Мой 3, мой 4, я сте мой 4. Куп ще говори, как ти? Ти даже не мога правиш. Ами аз не знам какво там говориш. Так няма толкова мама стара. Е, виж. Не, тук е идеално място, ама... Вънка се изъщната, да, вънка се изъщната. Е, тук измислих едно място, е го. Като включи ли той не мога да разбера какво е. Тук пак една глава има, ето е. Виж какво трябва да има там до носа. Викам, нещо трябва да има носа, разбери. Защото сме му изявали носа на този маняк. Значи те е трябвало да бъде, ааа? Ете. Значи не трябва да се обтри, бе. Е, те е трябва, бе. Его. Тъй, ти не мога да разбера какво е, какво е ти нещо... На какво... не го знам. Тъй малко. Тъй какво е не? Някакви диващини тук пак. Мяу. Тъз вълна не мога да разбира, що не мога да се премахва по-бързо с мутикалише. Не, те и трябва да е издълбнато, защото да може да са... направили са му и уши май, бе. Еле, чакай. Добре, и отстрани, кой сега тук не мога да разбира? Колко големи уши ли, бе? Добре, то се е различен начин от това. Едно. Там в средата трябва да е силу, виж. Аз съм го очаткал. Значи тъй трябва да е. Пак може да си тъй и едно тъй. Не тъй, ето го. Мястото на зомби да е така мога да направя. Да. Ти
Измисли го място на зомбито, е. Е, тук те ще отараша и тези работи, дед няма да трябва, защото сладурчовците ги пуснаме и на място на сладурчовците ще направя място на зомбито. Зомби, зомби. Маняка. Правя го тук те и маняка и толкова. И тук ще ги зомбирам в селен, видите. Няма се занимавам с глупости. Добре ли? Измислях ли го? Не съм при тебе като бъдеше. На другата страна чак ще го направя, защото... Това не е далеч човек. Е, какво значение е било далече? Какво значение има далече и близко? Нали вътре в къщата, какво ти пука? Вънка трябва да видим те спорите там, кой беше с ней спори, а пори, ами кой беше? Брадавицата, викам, каква беше тази простия там от Нидъра? Но да го снус за чулонческо, тук те ми да изледнаха, защото не ми харесва тъй. Ее, че тъм стана изведнъж. Няма, аз съм така. Отписнем. Не, аз съм пътснем, аз тук съм. Ееее, голямо мечене. Тези котки толкова ли са гладни? Някой ден даде рибка. Тъй, ще си малко стаята така да замяза малко на стая. Да, тези с кобълстон още не глупости са тук. По него погледни от добрата страна. Кобълстон още има яко тук. Останаха е тук една стая с затвора, където беше. На две места е. От другата страна има. Ми има, аз го почти изкопах.
Не е чак толкова далече. От стаята с зомбито. Е, от тук влизаш. Ама че не знам, той този килим дали не трябва да се махне, защото тук ще прича за лутката. Ама килима може пак от другата страна да се обикаля. Нали направено по двете коси? Е. Момент. Де откъм 8 на. Опа! И пак не настане, защото пак има килим. Ух, колко желязо има тук, добре. Дали. Пътя ръку ти слагаш. Кажи я след дурч. Не то още не след дурч. Чудем ба! Сори. Да! Ето го е! Маняка! Бомба! Идваш ли е, майко? А? Брото идва! Ох, че лагваш, ама. Манак! Как мога да дръжка от само това, да, манак? Да. Ей, манак! Манак! Пак няма за... Няма ли... Нимтак нямам. Няма нимтак. Ще купим. Нимтак ще купим. Да го напиша 2 рада ми, да го дем го деспауне.
играта, защото... Остана так. Бро. Зомби. Бро. Бомбар. Зомби, бро. Мене. Значи тук трябва да... Трябва да обозначат тук, че има зомби. Обаче как да го обозначат, сега се очудвам. За зомби, да. Ти нападела зомби. Може да напиши. Нямам да била сега тук. Зомбар, бомбар. Подбурчо. Аре, една лодка не нам тука, какво стана? Не знам, има тук сега къде, но не мога да се усетя къде. Има при дървото ще ядем. Боже, аз... На път се взем да свърхам да бери по смята. Че, да, това е табло. Не. Няма начин. Нямаш лодки, нямаш. А виж, че... Направя, а? Може да нямаш бе човек. Наши 7 лодки. Накъде сигурно сме го оставили. Не може да се свати, се спава сигурно. Аааа, да отрива към коста. Не бе, не си направила, просто помислих, че не е спална, ама. Явно си отбързате и съм забрала. Е, не останаха бути, аз тук някъде ги гледам, ама. Тук, приятел. Блин, дай тъй. Там има... Там има бляк, една съм с бляка. Да, лимето с бялтър се правиш и се сещам. Имаш ли тук такова работна маса? Не съм носил. Нямаш ли дърво, бе? Ще трябва да направим на работа. Това шукър, що той са застана на стои? Бъгва. Не да го...
Просто места тези, които са... ...присъстват на отпрени дървета, които не да... ...подели. Чисто да съм подсводната. А, то стана ли ме? Ли ме. Само че забравих той. Може да напиша, ама трябва ми той да... Трябва ми ли ми, ама забравих че той. Трябваше... Оп. Да пише с мастило ли ко беше? Да, с мастило и с светещо. Но не там светещо да има, там трябва да видиш около храната ли бяха. Те звържи. Те чакат просто не да съм да си тук други страни, то ще ти намираме не знам. Зомби, бро. Дивак. Не сме изпълнили кое е ставано за тъй. Ко правиш тук, е са дурчо? Лезна лодката през зомбата. Това да не влезна в Крисия. Май ще го изкарвам от тук, аз не знам как. Чакай. Малкият ви, дай му нещо. Дай му нещо. Не, брат, пак са плякна там. Хайде. Подурче. Не, не чуй там сега. Ама, ще видиш бой. Сега че забрах да вземам дърво да затворя там. Научи, брат, страс, пожа. Хайде бега тук сладурчо. Влизат вътре, че много са любопитни, а загаре обикалят. Само че има един проблем. Ама не, не, тъй трябва да е, защото това нали като се излекува селена, трябва да излезне от тук.
Да видим кой ще е първия, първото бро. Да. Ха-ха. А? Първото бро да видим кой ще е. Палко се обади. Да, да видим. Да видим. Кой маняк ще го карам сега първи? Шест, ако си имаме духовника, се замислям дали един да го вкарам под ножа. Маняка. За биома ли? Го търсим, но малко трябва да... Просто кога? Телефон падна. Кое? Ей, къде вземеш да... Излиза диванието, я не знам що. Ей, не знам. Направо ми такос. Направо ми, как да кажа? Усмит мастър, не знам. Усмит мастър. Направо ме е страх да го карам, да ги карам под ножа. И после на пак трябва да ги бръкна, но... Ама трябва, защото квест има такъв, не знам. Как да го обясня. И един трябва да направим, няма стане иначе. Мастър. Би трябвало да го сумбира, смисъл би трябвало да е всичко нормално, но... Не знам какво да ти кажа. Тя цъка може и да... Еми, не знам сега, 50 на 50 е лап. Ама пък като се замислиш имаш материал, тъй че винаги можеш да го възвърнеш в вселенна. Ей, виж колко спразна шокер имаш, взмай бе. Не, да видим, този дед... Как ме гледаш умно, браче, знаеш къде ще карам, а? Ако знае къде ще го карам, направо сигурно ще го зазави свят отново. Това за армова се замислям да подкарам първо. Рачет. Отиваме. Така, аз не съм се подготвил. Къде отиваш ти може би? Къде отиваш ти може би? Накъде служих? Де оставих тези скулпца? Не помня. Чакай бе, чакай. Не дай тези скулпи. Завикни се. Ги служих някъде, къде ги служих? И аз не мога да разбера сега. Ето ги.
Ми трябва златна ябълка. О, четири тук, добре. Уикнес 4 минути. Парчет бъде силен. Та да видим. Сега па ще го храня, аз не съм го удрал, че. Не ще го биде. Но трябва да го направи звънът, не знам. Е, той е най-голямата глупост сега, гледай, гледай сега. Що за простия, бе, брат? Трябва махна червения кирил, не остане. Остана една тук мешаница. Няма да го махнем на цяло, че той иначе гледа колко грозно стоите. Знаеш, Кирил, чуеш? Няма да искаш, също да знаеш. Да. Бро. При брото. Зомби, бро. Йей, манак. Манак. Само едно съобщение. Предавам. Само да си ми го убил. Само да си ми го убил. Направо режа кратуни, брат. Внимай. Само да ми се прави. Е, стига бе, лупни се. Защо го уби, бе? Да не е вечер, бе, майка му да еба. Вечер е било сигурно. Вечер, бе, не са правят те салати. Един е ми, ама, е. Кой за бейта? Е, майстор за урод за бата кос. Кой си завел, защото ще остане? Няма бе, пък. Аз бе нага ще ги нахраня даже с какво. Пък винаги като почна да правя нещо, винаги ма лигаеш. Не виждаш ли, че нека да поиграем малко сега, какво толкова? Добре, добре. Не, пиши кои поебаваш да знаем. Майстор не таком, а къс смисъл библиотекар не пипам. Да, ма ти майсторите като очакаш. Виж кои махаш, поне да знаем какво няма. После ще тръгнем да купуваме нещо и ще викаш ало да е очапка. Защото в 1.4 бях 1.14 седем. Поговори се, тръгна да правя меча и нямаме това. Тръгна да правя това, пак няма. Така е. Ей, майка му стара начин. Не, тук е мощи май майстор, бе. Добре, едва ли сме? Да, ще пробвам един такос weapon smiter. Какво се ли гадам? Знаеш ли отиваш, бачет? Няма да искаш да знаеш. Може пък да се върне? Вярно? Сега не му беше. Да. А ние предпечем. Е, добрак, виж. Дай морко да...
Michael mu Shantel zombi az. Bomba bomba zomba. Я няма да му дам сега па 60 кусов мурко, а ще му дам малко там. Дисциплина на 15. Верно, че забравих мурко да му дам на този. Аз съм ти каза, че като го удари. Дай му преди, да? Дай му, да. Гей, да не е вечер, пребиш. Погледни да видим. Не, мога. Значи добре. Зомби, що пат на един път е тъй тущи е. Маняк. Шкън. Бира са дали на... Му давам такос. Ризин са да му давам. Ха! На маняка. Ма той каш кълф е да. Бамба! Бамба, бамба! Тук има не може възстановяване ни чекус, а там не ми дадат. Сега само едно нещо ще кажа. Плейс бомба. Не ми го убивай. И внимавай. Копеле. Само един път трябва да го. Не един път. Да си гръс е побъркала, тя ме ги трепи, човек. Казва, че и предния път ги трепиш. Най-кай ти копеле мръсно. Ами сте с предния път ми отби 5. Май не трябваше, ама смисъл той... А... Няма значение, че слам сложил хаштаг, а той не им так. Не знам. Трябва да правим се. Да не е вечер да е, мамка може и вечер да е. Вечер, да. Сигурно вечер е било за той. Мамоня през деня го уби, това беше ден, пак го уби. Ей, като стане на въпрос за това и нещо, почваш да ма едеш вече. Аз питай, ама обаче ми е интересно, защо нямам щит? Няма вечер. Не, защото през пак. Те кажи, бе, аз какво си играя тук да спа. И ще взема един фермер, бе, ще му се не види и просоцията. Кръщата трябва да свърши. Това ще се занимавам аз с глупост тука. Тръгвай, брачет. Сори. И да те убиш за теб, няма съжалявам по ни. Отнявам, ама майсторите и фермерите по-бързо стават, колкото унес. Унес кажа желязо, не знам какъв работа там. Какво би ли очекарите? На марите са още по. Вече на работа. Да. Верно. Кой звезда? Първи да нарешва. Мартика. Кой то? Друг числе звезда. Айде тука бързо. Веднага да се. Веднага е ваше.
То как лага да го еба, зато изкорно може да ни позволява. Не, няма, трепи на зомби, вселен ти ми ги трепи тос. Взявам друго зомби, не знам, той зомби нещо пребана работа. Е! Някой път съм се усещал, че не е точно той зомби, който трябва да е. Какво стана, бе? Какво не можеш да... Измъкна съм и шокам. Къде са измъкна? Не може да се да може да го прибера, но видиш. Ма къде е това? Чакай, айде, айде вкъщи. Айде вкъщи. Вътре влез, вътре влез, той ще дори след тебе, аре. Издай на вътре някъде. Той ще дори, бе, е, го идва. Затваряй вратата, защото отворих, той избяга. Айде, взимай му желязо. Много да се хвърт. Какво е кълпа за няма? Те че са бе кълпа. Как се е гмъртна на дедна? Ме не се взимала желязо. Ми си го. Няма причина, кой ще вземе. Бе, къде е? Ако се меня, той тук ще се пърчи. Като видиш, му вземе желязото. Може, ама ще следва? Ако ма следва да го взема, ама има следва. Папа занима. Ето е. Е си. Та няма желязо. Те ли му? Но къде? Та друг е, бега. Трябваше веднага с ръка, като си му го взимаш дясно копче. Ами като ти ми викаш да бягам навътре, как да му го взема веднага, човек? Ей, майка му стара, значи. Пара сме на равна сметката, а три селени не заминаха. Еми, какво да ми? Риска, риско и трис, обичал, какво беше? Пашата обичал смелите войници. Ей, подърчу. Къде ли са, ако има някой с тази? Еми няма, не знам. Там няма, няма. Ти го при... нали са прибра? Носиш ли жлят? А, епчета, килачка. Майко мила, дай си ми кирк. Иди ми шок с тебе. Да, да, да. Хайде, готова. Си кирк, там му давай. Тесна топка няма за топка. Пас, майко. Затем, ако искаш да се погледа, не ще влезна малко вънка. Какво е вечер, това е един последен. Аз ще да там тази кандидей, защото и цикъл да трябва да има на някой, който да продавам. Покът се. Те път каза, какво си тая къща? Мене му е тая къща. Трябва да се спрежда. Те му си. Па, чакай, чакай. Това е тя тази да... Не знам.
Днеска съм само на билетин. Какво пак направи? Малкия мишло си лезна. Пазанска работа, гриочи. Как се е бърнал тук едно железо? Там нещо се е бърнал един железна, стои. Не се соп. Там е един кем бюст, прищи едно. Кое ни е добре? Те са много хитри обаче, човек. Взеха да вардят бърти. Нормално лагва, човек. Нормално лагва. А му или нормално? Не нормално. Не, изобщо. Помните ли на играта, защото мен не лагва? Тут не лагва, не лагва, ама... В играта не, не ме, поне не ме подаваме. Значи, че процесорът е на 100%. Може ли да е? Това е негово. И от този лак се замислям за той да не правя други експеримент повече с шалените днеска. Не прави, обаче един маничък изгуби. Не да ги направим, да си сложим, да си ги направим пак. Той трябва да е тук някъде, а къде го изгуби? Да не излезе някой пикал. А кой знае къде го остави? Никъде бе, тук е тръгнала тази кръма, няма. А не е с поселените тук някъде? И как ще тези поселените? Е, къде е излезна нататък? А къде? Къде? Дек само бели правиш, май. Да. Виждам. Мисля, ако излезна отвън, като къде стои? Те, ако беше излезнал, ще се прибере. Тя да си легне, пак той го няма. Откъде да го знам къде се е вървлякал? Е, тук е някакъв, ще да гледам отвънка има някакъв. Е, този пак малък е излезнал. Аз да го затваряш. Какво правиш там, не? Малък? Давай му пак. Но той... Той е другия шитлес. Ай, ласатка. Беше пътавардът на вратата. Не, задай. Е, като влезни го затваряй. Влезна ли? Мъч са, ето влезна. Остави го това, но не ги гледа. Ей, Сладурчо! Отвъд се, да. Кой знае един отчел малкия бастун? Човек. Те ще се върне даляк. Къде е отчел? Идва даляк. Но. Ей, тук имам даже моите любовички. Да не е паднал из дубките тук някъде, че е да ли? Чува се. Не са че? Някъде. Там е, преселените някъде. Те
Manak. Evet, evet. Böyle bastun malak. То е паш тако, ева, ма не лава лодка, е, ти па сега лодка, взими си лодката. Чакай спокойно. Тръгвай, бе, какво? Ех. Тръгвай, то тръгва. Ари, какво стана? Махни се, бе, шматка. Ма трябваш да му отвориш да ляга. Ляга, ваше. Виж го къде се изпляска на твоя кръвът, звера. Ха! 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 Ай, нали това, нали то се... Абе, ти детска да пробва. Ти изгарвай навънка, че ме писна от тя. Ужас, върт там, лягай, аре, какво... Пагай от тази лодка, че ме писна. Абе, лягай там да свърши, да дойде нещо, го правим ме. И какво? Какво ще махам? Нищо не знам какво правиш. Гледам ти сира само, диваш се. Къде ли го? Това в тебе, приятел. Карвай го, бе, човек. Чакай малко, бе. Бастун. Това пък колегнал. Ужас. Днеска всяко. Иди ги дига сега. Аз ще легна. Шеп, стари, види деваците. И това къде ще го търсиш? Лодката. Това ще залепи това. Пак ти леш, че пак че да някъде. Там е, там при съндъците. Това тук е. Айде. Тръгвай! Тръгвай, че идвай! Къде ще идиш на мак? Латука! Взай вътре, що ще те бия! Матка! Бързо вътре! Ами ще излезна, защото... Ей, майка му... Да. Не, върви ги опрай сега. Е, Димо, майката е човек, значи. Ами служи ги във фото. Ай, не ди има такова, занимай малко да почина някъде, че главата на бързо глупости. Е, ще ги бава, простатите. Някой път нямам нерви да се занимавам с глупости. Прави се. Що съм написал дабъл, бе? Объркал съм тук. Вип съм написал с дабъл, бе. Добаваш съм. Мами, помогни тук и мога да го видя той къде. Нещо, искам да си попна дупичката тук.
И вънка има един дивак. Та малкия си. Не, майстор. Това е кафе, това е така. Водка нямаш ли? Ами че той как ще влезе тук, то трябва да другата страна. А от коя страна е? Пълна анархия. От само бар. Майк. Махай той керимите тук. Излезла тос малки, ари. Мога да мина. Няма стане. Без килими тук ще ги махам аз, ще му се навиди и простията. Килими, милими, няма да правим килими. Ей. Идва още един. Ами... Тия сладурчо от сума ще ги пращам на 3D етаж всичките и тъй ще ги оставям там. Но ми пречат, постоянно говорят, искат да обикалят всеки път. Почна да ми правят мизери и почна да се ядосам в цяло. Къде да вира сега този къв беше? Weapon Smith. Знам кой е кой, това трябва още един. Трябва ги един да го оставя в котката. Там дед няма морков. Морков, ето. Ето ти морков. Затварям от заря, ти никой не затваряш зад себе си. Да е там мрак. Виж го как... Ей, ще ми заправиш ли, бро? Ево другия и тук се го оставя. Ти пак какво правиш тук, бе? Този път духаш станал. А тогава ти сложих там. То сега новия ли това? Не знам, ще бе. Не мога да ти отговоря. Няма и новия. Това ме стана обихач, дори ти са бе... Ага, взимава работата на етос тук. Някой е взел... На етос бастун. Защото той спи тос и нали... Те двамата ги. Момент, момент. Сега си окала. Ала тук е. Ала тук е. Зай там. Зай. Зай бе. Как се правиш на лут ти? Виж го как буташ влиза там вече във. Майка му шашкам. Какъв беше си. Дай майстор ще наши ги направим. Мани, мани те глупости. Ама те като са дейтна, че няма как да стане. Майстор искам да направим още едно. На латка. Ама това е дейтна, така ще стане майстор. Това беше единия готов. Карай го, карай го. Yeah. Маняк, тука, къде отиваш там се? Къде отиваш на майната си?
Аре, ще ми заправиш, бро. Още им път храна ли ги манят? И къде са ракомовите? Не съм ги хранила, ако сега ги оправя. Трябва да им пусна там два, два стака моркови, да не се правят. Аре, аз ще е, маняци. Абе, бързо ще се възстановят селените. Не е проблема, ама не знам, що играта се лига и да трепи да му има майката. Но се е досън те. Би трябвало да, от три поне едно, от четири да стане едно поне. Даже от четири две трябва да стана през зон. Да направим тър не да имаме готов. Еми е, ще видим. На подките както ги оставим. Ама трябва, най-шимоното е, че трябва да го правиш майстор и тогава да го режеш. А пък не се знае дали няма да го уби. Много ресурси. Аз деца ека по-хубо да рискувам библиотекар, те има с по една книга деца там. Нали. Никът не е майстор, да не има яд, защото като е майстор е най-шибаната история. Пизда. Абе. Тези книги кареца са с там 50, те трудните. Power, Marvel, деца, Sharpness, Smartness, те с няма да ги пробвам, защото не се заслужава. Някои бъдете книги няма да ги пробвам, защото са мегати простията и път. По-хубаво да не си играя да, нали? Време ли да покрепим това биома, къде какво ще тяхме да правим? Биома искаш да гледаш. Дедолу, нещо, ще да гледам долу. Чаек, толкова много тако съм отви... Желазото татка ли го оставиш? Да. Като каза да мама отпред да съм дърс. Татка, каза отпред да съм. Някакво долу ще оставя той Nether Ward брадайците да... Ако нищо искаме да правим пак. И тутатъка със сигурно цветята предполагам. Те това... Не му сложи другаде. Това е специфично, не ме сложи, когато трябва да кейте. Ето скаш там го служи. Как са? Ето това е с нещо, което трябва да става. Ето кога си, ето кога е една дуб, и там дуб. Какво искаш, бе? Ей, тук го принеси, ей, тук. Някъде. Къде искаш да го принеси? Това, там, до масата, ей, тук, ей, тук, ей, тук. Тук, ти ли масата принеси? Тук, че е там нещо. Както ли ще е много? Тук. Те големи покари, че да бъдат това. Те върват с нас, като... Слушате ми, маш ще ги пускам на лънка да се отиват къде искат. Е, кой е? Да се губят като трябва, толкова са. Познавам, че ги заиграя тук, за да ги гоня. Да, да. Чуем на... Да не казвам къде. От тук няма той. О, няма. Татка, нямаш толкова разкрито, не знам дали ще може да намериш такова. Това биома и... Не знам.
Нямаш на идея. Не да разчем да гледам, не? Имаш изток, изток. Изток, две изток и аз даже тъс карта твоята я нямам, не знам. Не помня къде я стои. Може някъде съм ме очаквал. Няма карта. Поймам ядна. Ето с нашия свят, как трябва да се пише, не знам. Да, и ето я, нали? Ето я, но по-къде на. Няма, няма. Ето. Мисля? Не. Добре ли две направо? Имаш ли това готове? Не, наймам само. Аз съм прием карти. Етика карти. Напре! Ето картографите, го напре. Я направи се. Еми тъс наш свят. Това би от ние? Да. И как поискаш? На копия да направим ли? Ми да има резерва, бъде малко поискаме. Така е, бе, то не беше на това разпока. Но гледай, колко розо стана тук, без килима. А пак ще го сложим. Не, не знам, що игра да залега и да убива селените. Тази, която се остава тук на изток, копия ли е или кой? Това е малко, ние май направихме. Мене е била карта, създал си от мен. Решим. Мене. Интересно ми, ако зомбираш... Един селен, ако го зомбираш и ако го направиш някакъв... Дали ще ти позволи, в смисъл, не знам дали разбираш какво горе. Не, то ще позволя, ама дали ще дава на минус там, в смисъл да продаваш примерно на едно желязо, примерно правиш майстор. Или викаш носително. Или сигурно трябва да го обгледнеш, тогава да го правиш такъв. Не знае, не сме толкова. Мак. Пак. Имаш ли пак ли? Как ма бутна на някакъв малкия? Имаш ли пак ли? Имаш. Мак. Какво фърлят с това манинкия там? Какво фърлят там? Той няма данса. Имам сега лодки вече. Колко ли това? Не колко лодки. Това ли го изпървай това? Ще го гребли знама някак.
Компостър. А чудно ми, ако дам на той на... Ако дам на населен на златна ябълка предварително, дали няма да е по-голяма възможността да го направя за зомби? Но станат повече, му станат повече сърцата, правилно. И ще е по-голяма вероятността да направя на зомби, отколкото да го убива. Е, злат няма, ако има за злато и за ябълка, за нормално за прави. Не, просто ми идва на къл, нали? Вместо да използваш една златна, за да го излекуваш, използваш две. С една дума, едната преди да го правиш на зомби и след той. Можем да пробваме, пък да верим, може да, нали, да се получи. Даваш му златната, давам му златната ябълка, слагам му повече с една дума сърца, после самаха ми го прави на зомби и готово. Да. Ако сгаш, може да пробваме сега още един да такова. Ние злат няма ако има тук някакви тъйчи. Тоест, с някой, който е майстор или някой, който не е? Майстор, майстор, още един ще очатка. Ама не знам кой. Това да са един духовник да дадем пробвам. По тях колко пробваме ли? Ами не знам, какъв искаш? От смитинг, ако искаш тол смитинг да пробвам. Това нали го сложи и себе ще, аз стана майстор. Ай, той не ще намиш. Ами тол. А трябва да купим от тях нещо, защото когато тръгнеш с тол сноя, трябва да купим по един път брадва там и още от кои беше, от тези първоначалните. Това такова е. Ама тос... Не бе, аз ще го набда, аз ще го такувам. Аз ще го измайтапя, не бой сега ти. Е, сега по 4 да. Какво с бутуш? Пък то с кой иска? Брат бе. Не ще купиш само една, няма да го правим. Една купи само, няма купиш 20. Е, как може... Ще бърбиш начинай. Да. Това е ли за желязо? Някой път варя направо без да падам, обаче някой път пада. Ами...
вече на Майнкрафт. Да. Обаче като се засили имаш по-голяма вероятност да прескочиш блока, ако не, нали, ако не се засиля. Защото като се засилен има вероятност да го прескочиш. Обаче ако не се засилен, някакче нещо друго може би ще се получи. Чудях се един толс митинг да го доочаткам, да видим какво ще стане. Ей, той пък брат, тако си на диаманти на тако. С кирката, с бутиката да не опаткам. Е, този, който дава брадва и някаква кирка има тук само. Мастър. Ай, бро. Ей, тъй ще стане. Няма да мога да мина сега тук от той. От глупостите. Е, гад ти глупостта на ъгъл тук. Чакай, чакай, спокойно дишай. Дишай. Ще излезна да може да... На то ще му променя мястото, защото тук е няма да стане. Ни... Виж обаче как не ми, как не ми дошло на къла, че мога за златна ябълка да му дам предвъртено. Не, не, майстор ще помня. Това е много, много голям скъпчия, че екрани меч продава само на дяб. Значи прагвата на 26. Диамантина? Еми, по принцип брадата е на колко биш за враг там. Значи ко сега една златна ябълка му давам. Чакай. Бомба! А, не може да му давам. Е, много тъпо е. Е, хитра играта. Е, много тъп. Няма да стане иначе. Не мога да му дам златна вълка. Отиде да дори, айде пак се е бълга за работа. О, били го пак? Дай се. Не удари го. Нека един път да го удари човек, не защо така го удари. Един път и го търпай. Няма, убивай ги, няма. Майка ти! Педала с мърсен ми изтрепа селен ти лайнар мърсен ти. Отрепа го, не можа го изтърпя букука мърсен. Ще се взема друго зомби. Ти лук ли се? Колко селен ми изтрепа този помяр мърсен? Майка ти нека дърна аз. Може би, защото са нови версии, зато и не ти позволява да зомбираш селени. Кунди. Трябва да измислиш това вариант да стане, защото там е квест имаш такъв. Еш не ще ще да... Имаш ами много ясно, всяка една версия. Е, днеска няма да ги правим тези работи вече. Сега ще достатъчно ми изтрепа и направо почвам да полудявам. И го изтрепах зомбито, защото и бах ти идиотщината, брат, ти от ли си? То направо луто. Ама ще го деспауне. Де аз дам? Е, спробват. То е ясно, че човек да не се играе, ама... Какво направим? Уж за хубаво правим, но не виж. Не лагва, е, виж как лагва. Те не могат са... Големите по водата само забиват. Уж...
Лучше супер връзката едно друго, ама не, брат. Да. Да. Мамо си. Избиха някакво нещо, поне от теб, ако трябва да си го да знам. И още един толст така за това. А да ги направих майсто. Ако... Аз се занимавам с пустоти тук, разреши. Деланче праши им стоят тук и да не мога гледа никой, аре. Ега ти и той. Алгоритъм е пустотите, разбираш. Да. Почвам да подкачам вече. Каква е тази овца там на той дърво, бе? На гост нищо не съм виждал сега. Който и нещо може би. Какво правиш тука, бе, Агне? Какво правиш там, ме? Не живееш. Бе, какво е там правиш? Майка си ли тъсиш там? Заедол. Ата. Где масло тук те? Не съм виждал до сега Агне. Какво прави той Агне тук? То да не е излезнал от нашата такава ферма. Животното му да. Едната не порасна, а? Колко време я чакам тая? Колко време ще чакам? Какво стана с тези големи? Що не се появяват? Нещо са пак с духа играта. What the hell? What the hell? Направо с духа човек играта. Няма един голям. Остана, бе. Ало. Ало, ало. Един са появи. Другите? Добре, третия. На четвъртия гри. Започвам пак от пети. Идва, е. То пише на всеки 7 секунди или 10 секунди, да аз се появя голям. От 7 до 17 секунди мисля, че беше. Това, че някой път е много повече отколкото си мисля. Някой път по една минута, по две, по три чакаш, че не знам колко. Което за мен е си супер глупостта, ама.
Гле, колко ми е той. Колко ми е тъмно, защото сигурно му е пълзваме на правата. Това е тъмно. Е тъй, ама казвам, че... Днеска понеделник. Аз са чуващо някъде. Те хората спът. Не ми е интересно понеделник. Гледат нобарите там. Големите стримъри, дето нищо не правят всяка вечер, влизат по 2 часа 3. Натрупват сумата и гледаемо за... за 3 часа. И пълнят гушичките, пък ние тук, новите стримъри, дай да, да умирам тук. Да няма нищо. Мога по принцип и те да завиждам на хората, защото нали... И аз искам да съм преуспяващ. И аз искам да имам гледаемост, да имам всичко. Але. Става въпрос. И аз искам много работи, ето. Искам. Не че съм малчен, просто казвам, че на мене ми се иска някой път и те да имам гледаемост, да ме коментират. Ама не да се бъзгат с мене, просто да има някаква... коментар да си говорим като хората, тук като белите хора. А не, не някой да влиза и да ми се прави там на... нали, на... кой съм аз. Отчавно... човек трябва да се отваря автата, не е да мълчи, като се отмълчиш, знаеш, ставаш лош. А. Явно и горе трябва да сложа някой друга факла, ама ай, нека те да стои. Но не стига, че гледай колко факли сме изчаткали тук, братче, гати. Тако е, стако е. Аз искам много работи, защото по принцип човек, когато стрима повече от една година, пък вижда, че няма такова. Пък по принцип, като вижда, че на среща няма нищо смисъл, нали? Имам някакво развитие, не казвам, че нямам. Ама казвам, че само ини фолуъри, смисъл, ини последователи да имаш, то е нищо сега, нали? Означава, че нищо не правиш. Не, те нали не се развиваш. Нали. Може би не сме толкова, не съм толкова интересен, не знам. Не правя някакви качествени работи. Хората сигурно може би правят някакви качествени работи. Единия игра сега гледам го днеска, играе някаква игра с... някаква детинска игра и си го гледат там 100-200 човека. И кой може да видиш от той нещо, някаква детинска игра. Абе. Не, че Майнкрафта не е детинска, но казвам. Ние поне нещо смислено правим сега. Някаква работа спавам. Том са зомби да таком да зомбирам той. И ми изтрепа това и ми на... на... зомбито ми на това... ми развали настроението, разбираш. Направо ми разката фамилията. 6-7, нали, колко ми изтрепа бутука. Бах ти тапанарската работа, значи. А? Къпак пак две мърки даже само с това, но са коли пак са не две мърки? Мак тъж. Може. Ако не да сложи още някаква работа, да опечатам нещо. Бегано.
Ne? E. Elde tako etre. Kakva da namere? Gelme de gelme. Niye var alo? Kakva da ne var alo? Аз пак мисля след малко да приключвам. Като нямам гадаемост, аз няма да спя. Ами, кола, аз ми писна, бах ти. До един час и никой тук не ме гледа. Ари, бягай. Значи, че 500 човека имаш, пак никой не те е видял. Той е някакъв базик се едно си. От тучата. Ще ме извинява, ама мама болна. За кой ми да правя нищо, като никой не ме е видял? Кел пейда. Кога ще ме видят? Утре, в други ден или как? Недосън съчувствам. Не стига и човене ми изтрепа сумата и серия. Нямаме аз ще стоя тук е да не ме е видял никой. Ари бягай. Няма за... не заслужава да стоя. Тук аз спускам песничката и приключвам за днеска. Занимавам с глупости аз тук цял вечер. За оня дед духа да стоя. И утре гледам. Тя, ако искаш играй. Какво правиш? А, желязо. Няма да е бъде. Като няма гледаемост, няма и аз да играе. Бал съм майката. Ще го казвам как, кои как си. Да. Чакам аз до 12-1 часа тук някой да ме види. Аре бега тук. Аре бега тук. Няма да е бъде. Някой път и така си стримуваш. Няма да правя всеки път по 5 часа, по 6 часа, по не знам с колко часа, по минималното ни 4 часа. Що пак ни да се почуя минимален час, да се занимавам аз с глупост тук. Като няма гледаемост, няма да играя, сверо. Да се занимавам и сега. И аз някакъв път съм дервен, за каквото иде. Е, кога стане, маняк? О, аз ще дам да си избереш, тогава ще свършвам. Аз взема, нам биде морков, маняка. Майстори ще слагам, защото то няма майстори, няма да очаквам майсторите този. А, последно, кой ми очава? А, Смитинг Тейбъл беше или няма, добре, чай сега.
Идея е, когато можеш, бе. Веднага обаче... Да, бе, ай, малък, какво правиш тук, бе? Малък, марш тук. На зонта видял. Той е голяма за горите инджера, брат. Я го вижу сега. Съплюнка там. Но стой ме на обратно. Ти къде идваш, бе? Хляб и вода взима ли? Ще ми заправиш, бро. Няма ми заправи ти. Но бари. Хляпи вода и го взимали. Е сега. Майсторите там са 4 за наред, да? Добре. Ще има тук така. Значи то с най-края ще го чат там. Къде отиваш ти? Къде? Ами не та! Къде отиваш, бе? Ей, забравихме този да направим, ме. Пожара, бе, брат. Криш го къде отивна. Той не може да... Ей, стана такъв. Забравили сме да апгрейдим той. Но баря. Зай там, ме. Чматка. Майка ти шашкан. Чакай, чакай. Чакай, че уния. Къде отиде? А, уния се върна, добре. Къде отиде там, ме, латка? Ей! Денджера загорила. Латка, бе! Бастун. Как се правиш на лут? Ще та чатна? Хайде дойде там. Ане. Хайде дойде там. Как бута? Ане как. Опа! Измайтапикта. Бро. Значи глина продава или да си купиш брикови. Ще отида, що отсек. Ходи един така. Кой това? Той брото е, той трябва да е влизнал вече. Зай дам ме! Матка, къде отиваш там сега? Къде отиваш там? Майка му шашкънка. Стана нощ сигурно, не, не е станал. Къде отиваш, бастун? Къде? Оп! Бро! Излигай се. И от тос, от стон катера е тос, зедар ли, какво беше там? Знам, че сега няма един такова термин. Ти прави ли ги? Трябва да идва да купя, да застопоря тос. Не легна вече. Е, кума е като са легнали? Не легам ли ги? Трябва да застопоря. Момент сега, момент. О. Не взял му залягаш.
Ех, как много там жара, бро. Как ти минах преди малко тук, не знам. А, виж, пак го направих номера. Явно с крълата кътсам. Да? Добре. Не. Ето е, стана пак, виж. Ела, виж. Бе. Отворено бе. Чакай. Не бе. Е, виж. Ти не можеш бе, че, защото имам крила. А мога ти ги пусна да брождаеш колко е. Два пати спей са изце. Там има... колко крила има. Не ориентирана работа. Е, добре сме, за един час 4 за човека са навидали, ти да видиш кой е като мене. Ага ти. Направо ще падна, брат. За 2 часа, извинявам се. Направо разбихме коча. Сигурно трябва да почна да приказвам глупост, ще да имам повече гледаемост тук. Явно големите стримари сигурно ми харесва за това, защото някакво те спростяват и им слушат глупости и простите. И зато и ми е интересно. Ара. Аз мога да бъра простак и глупак, ама не всеки път ми отива да правя стрими, да псувам и да се правя тук на лут. И да, нали, да не съм такъв какъвто съм. Някой път, нали, ядосвам се, псувам или нещо от сорта, ама не всеки път да говоря глупости и да, нали, да не се държа нормално, защото, нали... Ама на кой му пука, какво казвам, не? Но пак като се замисля, той си му на стримта и че си приказвам, когато си искам. Даже е тук му се седна и сега и да почна да разтягам локумите и не ми пука на той. Къде искаш да се разу? Не интересува какво гледал и какво не. Не е точно тъй, защото аз искам да коментирам някакъв път работа, нали? Започвам да се ядосам от този факт. С тия глупи алгоритми в Twitch, в YouTube, в където и да е. Нали? Един път ще пуска, друг път няма да пуска, ами да уточнете се сега. Ще ма пускат или няма да ма пускат или какво ще става? Прането на пари започва от както съм зародил. Ще стримам или няма да стримам, какво ще става, не знам, ама не е добра работа с тези стримове. В едно време е нещо. Имам абонати, ама смисъл. Ще верим тази работа. Да. Някой е тук. Е, ми живее здраве. Отзади нещо ми се сложил. За изквилиор имаш са? Да, това рибар не съм го правил. Така е върху... Не имаме ли? Трябва да продавате остан, бе. Да, защото това е калфа. Значи аз трябва нещо да измисля. Мислях да ти предложа да измислям, защото е тук е много високо място. Ако долу под нас има, знаеш, катакомби, чудо и глупости, да си направим за музей нещо от сорта, едно голямо нещо да си направим там. Само за нас, нали, затворено, да знаеш кой е музей. И големите глупки ще напишем отгоре музей. Висим там светещи работи и глупости. Добре дошли в нашия музей. Ще напишем отгоре.
Пак долу на град 22 и само биджи. И там ще сложим от селянен до който трябва, който съществува в играта. Само дракон и тъс и то и бозовете не мога да сложим, защото надо. Чупят всичко, знаеш. И искаш живи да ги слагаш? Да, бе. Какво си мислиш? Майстор сме на той. Прави там, кога не знам. Не знам, джимчета имаш ли сега? Ми, ако тръгваш да правиш нещо, да речем survival, нещо работи, ако трябва много да се купае или с кирка, или с лопата, знаеш най-важните работи, които са кирка, лопата. Ще спи, бле? Отдолу под той, под межа надали ли може да издълбаем едно голямо място там да снабравим пък музеи? Мисля, да не е точно отдолу, го аз знам, нали? Някъде 10-20 блока надолу. Защото тук сме на 100. На 117, на, примерно на 70, задълбаваме едно голямо място с хубави коридори, нали, да може да, нали, казвам. От котка, човек, котка, куче там, всичко ще сложим. Значи, единствено сладурче ще трябва да сложим, ще видим там, ще го вземем с нещо. Тото и да ти е проблема, няма най-лесните работи, нали знаеш? Де цъка и едни пчели може да плякнем. Ама няма да има, няма да може да излиза, защото ще е тъмно. Обаче тук ще направя грешка, ако го правя отдолу под мешана под това нещо нещо, защото трябва да е в близост до телепорт талан. Знаеш ли защо? Защото ако караш от недъра някой звер, трябва да имаш в близост телепорт талан нещо, да можеш да го, нали, разбереш, да стане по-бързо работа. Да речем сега пиглин, ако искаш да караш пиглин, нали, трябва да е с... Ако искаш газ да караш, пак трябва да... Само че газта не може да седнеш в лодката с газта, защото газта е голям. Той влиза в лодката, ама... Не можеш да качваш, да се качваш в лодка, защото газът е много голям. Трябва да го направиш с релси и да го караш тук. Някак се разбираш? Няма как да стане. Другото проблемно нещо ще е гвардиана, той боса, който е на тези водните. Да речем зомби.
Крипъра пак ще е проблем, защото крипъра... Не знам как стане. Крипър е много, много тъпа история с крипъра ще. Крипър е голям изрод. Он трябва веднага, когато са падне в стаята, за затваря, защото той и оня огърми от всякъде. Да. И от тъй. Другото нещо, което ще... Скелета ще е лесен, защото той като го затвориш, той не може да удари. Не знам, аз мисля, че като е петлот, но... Като го вкараш лодката с скелета, като влиеш в лодката да го караш, той не може да удари. И да речем, един гайдар може да се вземе. И също може да се сложи там, нали? Има много работи, които могат да се сложат. Кози, крави, кучета, котки казах. Да речем още, какво може да се сложи. Много работи има. Лисици. Ягуар ли беше тук? Не, рис май беше, но не знам какво беше. Панда. Пандичка, естествено бамбук ще оставим задължително. То даже дед съка един бамбук може да засадиш там. Друго, не знам, но... Ендермита, ама ендермита, той ще умре, ако го направиш. Ендерман, не знам, дали ще издържи там този да се стои. Нали няма се телепортира за дира. Лодката. Ама не знам, ще може ли да влезеш там, къде той там? Лодката, като го вкараш. Ендермана. И човек... Карали сме в нашия свят шукер, ще докарам или шукер, ако не го вкарам вътре, пък по ми беже. Ще му уби, няма бе, как ще му уби. Ако не си чатнал музея един шукер, пък по ми каже. Звера, ако не го докара... И Валдън съм казвам. Знаеш се с коса, като го закараш на телепорта от звера, знаеш се с коса, с коса стреля той? Лодката, за да я махнеш, ще ти става най-добре. С арбалет. Стреляш лодката и она се телепортира в нашия свят. И поне ми ясно вече. Даля. Какво да правим, не знам. Какво искаш да правим? Да, с днеска ми едно, не знам. Семи и тая, ако ще правим, в смисъл... Убито ми желанието за каквото и да не искам. Я сега тук и си гледаме. Ти отиваш за желязо? Това правя. Не са хуй никъде. На стачка съм, главна стачка. И сега 11 часа, за къде? От малко пак стане 2. Аз от тук наседне по 2 часа ще правя, няма прави повече. Ами няма какво да... Диванча прас няма да стоя цял вечер пак. Работа трябва да се върши малко и през деня, не може само да се играят игри. Може да си мисля, че тук тъй сме без...
Чакаме на мама и на тати и нали. Ама жестоко се лъжи някой, ако сме зачели точно тъй. Чуваме толкова за днеска, 2 часа, доволно, живи и здрави, чао, другия път пак ще направим нещо. Лека вечер, чао, чао.